Марин. Сколко излезе? Марин. Да, ама по-бързо трябва с 10, добре бе, какво? 10 направи, я не? Обаче ба това сме видяли. Това добре излезе. Колко? За 106. Не, обаче пак не можа да тръгне. Не можа да тръгне. Не може. Я да сколко си сега? Да писава. Я 9. А он е ли с 9? Он е с 9? Били го? Защото тръгна по-напред, може би тя на време се казва. Сколко слезе обаче? Пето дърпа. Не зависи, миналия път се изложи толкова. Много вареше, обаче не можеш да нещо не му отваряш на теб. Какво прави точно? На 120 метра, бърка ли са? Те не Да. Кое? Само са дърпа да и те. Виж ми не мога да го хвали на пътя, бе. Горбуто вари, бе. Горбуто. Как гърби само, как се стиска. А егере унири много малкото и с смарчето. Виж да са, с 8-2 излези, бах. Не е с... Виж как гърби, бе. Папарата не дойде да ги скефи тук. Състоя. Ама виж ти съдал, ей! Ще ли сачката го прави? Видяли ли съдал? Колко излизат горе, бе? А, най-защо не казват? Горе. Те може да защото са по-напани за пиня. Гост ни дойде, не го тях. Виж как пуши отзаде. Ще го отприш цената. Ще варя тарта. Колко бърка? Делчо, не е ли той, бе? Делчо, не е ли той, бе? Толкова не е ли той, бе? Делчо, не е ли он е човек? Ето го дева. Той ли, бе? Да, той е. А, ето го е. О, да. Ето е, 400 квартира. Ето е, бе. Дай, басмат. Той е бусичко тук като... Доста може да тръгне. Виж още един че.